Ама са дигни по-висок. Не сме на водата. Ама гледай да са над водата, Да не стане като оня ден с хеликоптер и Ивет. Поне беше учила водата. Проблеми ще искаме на всеки по 20 000. С кръдне! Ще има хора. Да, се бета! Не чуеш, да! Да се оправя. Даже водата не учи. Давай, ти си. Later. Леле ще гръмна, ще се взривя. Учих. Може да се качиш на шефа на самолет на капшут. Искаш. Добре. Ти му го прави. Да. Ули! Ам сега? Не бе, ще гръмне бе, дал съм пари за тунингове, не бе. Дадах 30 000 за тунингове. Ма то да не е било тук. Помести го, че не мога да ме разна. Пестеска беше. Така бе, човек. Ама що гърбиш по нас? Ама не бехме ние. Добре, брекчик. Не идея, ще много бих. Как зелен цвят! Какво прави? Абе, вет! Как се изтупа по града? Как се презавоя? Дайте да си Тебе да ти преча май да влезеш на такова. Боксваме та, брат. Да, не боксът си. не пачкаш палца. Фулбокс. Фулбокс. Ескам болница. Само ще кажа. Как се тръпа? Кои са взриви, бе? Как така, бе? Как се взривих си мотора, бе? Буркия толка каза, Даже не скачаш от някъде и кажеш бабма. И си чупиш краката. Той ще го прескочи. Брат, не се бой до болница, бе. Много карам. А, че паркира. Хубава работа. Ще имаш ли търпението да седиш в колата? Не, ще откача по някой ред. Не ще скочи. Не можеш да ги блъснеш. А! Здрасти. Чакай, аз съм много мал, Николай. Не работи така. Click to continue. Айде бе, кликам. Ще Отдолу бе. Отдолу имаш една лентичка на iPhone се едно, както А, тъпа мама. опа. Португал. Не бе! A few moments later. Прего операционната, не фрегена. Тук има ли някой умрял? Няма никой бе. Айде към... Аули! Кавали, какво правиш? Ужас, другичкият човек. Какво ли му се е случило? Май той се търкаляше по това. Малко, да. Горкият човек. Дробници са настрани. Пожелайте да му късмет от мене. Дробници са настрани. Тя ще се носи. И да се блъска. Той няма да скачи. Гледай го кафе. Чай ще заобиколим. Ай, такива. Оле, зюне! Зюне! Сега. Не мога да излеса. Мамито ти. Дейво. Стига бе. Не, къща.
То не спукай другата го. Атака! Улито с зис! Не, бам се! Айде, запукай. Искам да си взема братвата. Искам да си взема братвата. Моля ви са. Кала ли отвлече? Как така? Да. Това не Нека открадна се е. бият. Аз предлагам да ходим да прекратим спора на бързо. Не, аз ще си взема кола. Мисля, че сме в най-издръжливата кола. Само да я вкараме по пътя. Скачате направо тук. Ама иде така. Те не за един ден, ма! Ама ви, мамата ли се? Кръка, мамоле, федерация! Майко! За първи път го правят нещо много лесно, няколко пъти, че има само. Или изкарайте всички това е, това беше там. Електричен. Да викаш като са палим да я вземем. О, 3, 2, 1. Дойде ли тук? Гура бе, я умря. Слушаме, бъдеше ме къде. Ами, то дойде и реки. Па! И умря.